Днес ще си говорим за един от тези хора, които нямат никакъв проблем с това, че са познати на света с една роля, даже са благодарни за всичко, което им се е случило. Също така, той е бил на ето толкова от това да се откаже изобщо да стане актьор и съответно след това да получи огромният успех, който има. Той е истински пример за физическа трансформация и мотивация за това да преследваме целите си и да се отдаваме напълно на работата, която обичаме. Този човек е роден на 11 август 1983 година в столицата на Австралия, Мелбърн. Майка му, Леони, е учителка по английски, докато баща му, Крейг, е съветник в социалните служби. Той е с английски, шотландски и немски произход, второто, но не и последното дете на двойката, като има и по-голям брат Люк и по-малък Лиам. Част от детството си прекарва извън големият град, живеейки в пустоща в Булман, северна територия. Най-ранните ми спомени бяха от станциите за добитък горе в Outback и след това се преместихме обратно в Мелбърн, после обратно там и след това отново. Със сигурност по-голямата част от детството ми беше в Мелбърн, но вероятно най-ярките ми спомени бяха там, в Булман. Учи в гимназия Хитман Коледж, но заради цялото местене от единия град в другия не успява да се концентрира и губи фокуса си върху образованието. Израснах в домакинство с двама братя. Постоянно строяхме оръжия, крепости и други неща, каквото се сетите. Като дете той преминава през най-различни хобита и интереси, от желанието му да стане боксьор, лекар, че дори и шивач. Като малък е мечтаял да стане дизайнер някой ден. Но точно това любопитство и търсене в крайна сметка го спира на гара актьорско майсторство и той продължава в тази посока. Преди да продължим с историята, бъдете сигурни, че сте се абонирали за канала с камбанка, за да не пропускате видеята всеки понеделник, четвъртък и събота от 18:00. Поклони, благодаря, че сте тук. За мен е огромно удоволствие. Предполагам, че това е причината актьорството да е подходящо, защото мога да влизам в обувките на различни личности. Като истински австралийци, той заедно с брат си посвещава цялото си свободно време на спорта, плуването и, разбира се, сърфа. Именно тази негова атлетичност му помага за напред в изборът му за бъдещите му роли. Още от малък, заедно с брат си разиграват всевъзможни сцени от любими филми, опитвайки се да се забавляват, но с течение на времето желанието му се засилва и се материализира в съвсем реални и постижими мечти да се снима във филм и да стане известен австралийски актьор. Само когато навършва 18, вече започва своята актьорска кариера, играейки няколко второстепенни роли в телевизионни сериали. Първите му изяви на екран са в ролята на крал Артур в телевизионният сериал от 2002, взема участие в сапунената опера Neighbors и в една серия на Marshall Law. Това е и първото много интензивно филмово изживяване, което самият той си спомня. Точно заради това, заедно със своите братя, докато стане на 18 години възраст и вече е пълнолетен, не спира да ходи от прослушване на прослушване на прослушване, просто за да бъде забелязан. През 2004 година актьорът се явява на прослушване за австралийската сапунена опера Home and Away. След като се съгласява, той заминава за Сидни, където трябва да се присъедини към актьорският състав. По това време той не смята, че ще участва в 171-ва серия от проекта и ще го напусне едва през юли 2007, като изобщо не съжалява за края на работата по сериала.
Снимахме по 20 сцени всеки ден и направихме 5 епизода за една седмица. Всеки ден се влачех на снимките, стискайки зъби и буквално се молех героят ми да изгори или да се отдави възможно най-скоро. Но никой не чу молитвите ми и живях в този кошмар 3 години. Тогава, за щастие, договорът ми приключи и бях щастлив да пратя героя си по дяволите. Той се проваля в прослушването за ролята, за която отива, но получава друга, така че всичко е наред. В същото време той участва и в петият сезон на Dancing with the Stars Australia, където негова партньорка е професионалната танцорка Аби Рос. Въпреки че ролята в Home and Away го прави популярен в някаква степен в неговата държава, това не му носи необходимото уважение от киносредите. Или поне това уважение, което той би желал да има. Затова той взема рисковото решение да се премести в САЩ и то не къде де, а разбира се в Лос-Анджелис. Записва да учи американски английски в Screenwise Film and TV School for Actors в Сидни, като следователно няма трудности с придвижването или километрите. В Холивуд звездата от австралийският сериал получава място в актьорският състав на мащабният J.J. Abrams Films Star Trek. Там получава ролята на бащата на капитан Кърк в първите сцени от филма. Това е първият му проект и всъщност доста успешен, като Abrams хвали актьора за прекрасната му игра. През същата година той участва с Мила Йовович в трилъра «Перфектно бягство», макар че самият актьор получава поддържаща роля на Кейл Гарити. Филма не постига голям успех, но критиците хвалят играта му. Ето едно момче, което е младо, има правилният външен вид и е много добър актьор. След пускането на филма през ноември, Hollywood Reporter нарича Крис един от младите актьори, които натиснаха или бяха избутани в A-листа на Холивуд. Освен това, тази година му носи и огромен успех в личен план. По време на парти, организирано от агента Уилям Уорд за среща на всички актьори, които са участвали в продукцията, той се запознава със своята бъдеща съпруга, актрисата Елза Патаки. Скоро тази комуникация се превръща в връзка, която става известна на обществеността през септември същата година, когато двойката се появява заедно на червеният килим. Малко след това двойката шокира всички с новината за сватба. Направихме всичко много бързо. Не знаех как оцеляхме като двойка. Бяхме женени и година след това имахме деца. Това оказва голям натиск върху брака, но при нас се получи добре, защото между нас има много любов, ние сме много силни личности и се обичаме толкова много. Следващата година е повратна точка в неговата кариера. Много студия и продуцентски къщи започват да имат интерес към него. Например, от Sony му предлагат да изиграе главната роля в трилъра «Бегач в сенки», но проектът така и не е пуснат в производство. По същото време режисьорът Кенет Брана се заинтересува от актьора, като го избира за роля в един от неговите проекти, които не само че дават старт на кариерата му, но и се превръщат в най-важните проекти, донасяйки му световна популярност и любов от милиони хора. До 2011 година вселената на Марвел бяха пуснати невероятният Хълк 2, който не беше успешен, и противоречиво на това супер успешният Железният човек, втора част. Но студиото търсеше актьор, който да изиграе знаменитата роля на богът на грамотевиците Тор. Има много претенденти за ролята: Чанинг Тейтъм, шведът Александър Скарсгард, легендата на WWE Пол Левекс, брат Пит, Мат Деймън, Леонардо Ди Каприо и дори по-малкият му брат Лиам, но режисьорът иска да вземе малко по-малко известен актьор и окончателният избор за ролята на Тор е възложена именно на него. Интересен факт е, че той е роден в четвъртък, деня от седмицата, който е кръстен на бог Тор. По-късно той съобщава, че ако не е била ролята на Тор, той е щял да захвърли всичко и завинаги да се откаже от актьорството. Не само тези хора, които ходят на прослушвания с години, получават откази и продължават да се сблъскват с тухлената стена. Нямам такъв характер. Ако Тор не се беше случил в живота ми, просто щях да избягам от Холивуд. Да, честно казано, вече седях в самолета, когато ми се обадиха и ме поканиха да се върна. Защото в този момент реших да зарежа всичко и да се прибера вкъщи, право на дивана, при мама и татко. Във филма той играе заедно с Натали Портман, Антони Хопкинс, Том Хидълстън, който първоначално се явява за ролята на Тор, но в последствие го взимат за неговият полузъл, полудобър брат Локи.
С течение на времето, срещайки се на една и съща снимачна площадка от филм на филм, актьорите си стават наистина близки приятели. Въпреки усилената работа на снимачната площадка, той се налага да тренира доста упорито, като успява да качи 20 кг още преди началото на снимките и трансформацията му е изумителна. Премиерата на филма е на 6 май 2011 година, като се очаква огромен успех на бокс офиса и, разбира се, има огромен успех на бокс офиса с над 449 милиона изкарани в световен мащаб. Освен всичките изкарани пари от филма, критиците и публиката оценяват актьорската игра на много високо ниво. Именно той е обявен за един от забавните и безстрашни мъже от списание Cosmopolitan и спечелва голяма популярност сред феновете на Marvel. Благодарение на тези резултати, продължението вече е замислено и предстои да се снима съвсем скоро, но преди това той се присъединява към звездният състав в отбора на Отмъстителите. Идеята за филма се появява още през далечната вече 2003-та, но първото развитие започва само няколко години по-късно. Екипът от създатели е решил да събере звезден актьорски състав, който публиката ще обича десетилетия напред. За да се подготви максимално за образа на бога на грамотевиците, той се налага да започне персонализирана диета за покачване на мускулна маса отново, като в продължение на месеци се налага да се храни основно с пилешки гърди, риба и яйца. Премиерата на филма е през 2012 година и прави фурор в цял свят. Отмъстителите получава множество награди и номинации, включително номинация Оскар и награда Бафта за визуални ефекти. Филмът успява да изкара повече от 1,5 милиарда долара на световния бокс офис, поставяйки многобройни бокс офис рекорди, включително подобрявайки рекорда на Черният рицар като най-касовият комикс филм. Той става третият най-печеливш филм за всички времена към момента на издаването си и най-касовият за 2012 година. Веднага след това се налага да започне работа по снимките на вторият самостоятелен филм за Тор. Интересен факт е, че поради нежеланието му да носи перука, той се налага да пуска косата си повече от година, за да може да пресъздаде правилно образа на Тор. Премиерата на Тор Тъмният свят е през есента на 2013 и отново придобива комерциален успех, изкарвайки повече от първата част. Въпреки че критиците възхваляват неговата игра и тази на Хидълстън, казват, че самата история е типична за типичния злодей, който бива победен рано или късно и липсва дълбочина. Тогава Тор отново се появява на екрана, но този път не в самостоятелен филм, а в този на Отмъстителите ерата на Ултрон. В актьорският състав влизат и няколко нови лица. Елизабет Олсън в образа на Уанда и Аарон Тейлър Джонсън в ролята на Quicksilver. Между другото, Тор е любимият супергерой на Аарон, като той казва следното за него. Единственият, който има неземна физика на супергерой, е Хемсуърт. Размерът на ръцете му е като размера на моите бедра. Само за да си актьор и да трансформираш физиката и тялото си до това ниво, означава, че по същество той е бог. Всички в актьорският състав са очарователни и брилянтни, но оглеждате се в стаята и си казвате, този тип определено е супергерой. Премиерата на филма е през 2015 година, като критиците са изключително доволни, а филмът изкарва над 1,4 милиарда в цял свят. Така се превръща в четвъртият най-касов филм за тази година и петият най-касов за всички времена. За ролята си и доброто си представяне той получава хонорар от 5 милиона долара и наградата People's Choice Awards в категорията за любим актьор от екшън филм. След кратка почивка за други проекти, той се завръща към соло историята на Тор в третата част от поредицата Тор Рагнарок. Продължението е режисирано от Тайка Уайтити, който внася едно специфично чувство за хумор, което до момента липсва за персонажа на Тор. Благодарение на това актьорите имат възможността много често да импровизират, а режисьорът казва следното пред MTV. Бих казал, че импровизирахме вероятно 80% от филма. Той иска да покаже комедийният талант на Крис, твърдейки, че той е толкова добър и недостатъчно използван в този жанр. Поради факта и успешната му игра в този филм, хонорарът му нараства до 15 милиона долара. За да се подготви за ролята в този филм, отново трябва да спазва диета, в която се налага да приема над 6000 калории на ден, което, повярвайте ми, не е никак малко.
Заедно с диетата си се налага да спортува и по 6 до 7 пъти в седмицата. Освен единият от братята Хемсуърт, по-големият му брат Люк също участва в проекта, като играе ролята на пародийния образ на Тор в една от сцените. След премиерата през 2017 година той получава много ентусиазирани овации и поздравления от критиците. Като разбира се, всички смятат Тор Рагнарок за най-добрата част от филмите за Тор. Рагнарок успява да изкара над 850 милиона долара на бокс офиса, превръщайки се в най-касовият филм от трилогията с участието на Крис. Междувременно, той успява да се появи в още два от филмите за Отмъстителите, участвайки в Война без край и последната част от сагата Краят. Интересен факт е, че филмът Отмъстителите Война без край е сниман за 200 дни. Филмите показват невероятно успешни резултати и радват критиците, като чупят рекорд след рекорд по целия свят. Отмъстителите краят е първият филм, който успява да изкара повече от 1 милиард долара в първата седмица. Впоследствие двете части изкарват над 5 милиарда. Образът на Тор го прави суперзвезда. Бързо печели популярност и любовта на феновете. В началото той наистина не иска да става актьор за една роля и завинаги да бъде запомнен само с нея. Затова веднага се опитва да влезе и в други проекти, които са много далеч от комиксите. Участва в комедийният филм на ужасите The Cabin in the Woods, който излиза едва през пролетта на 2012-та поради финансови проблеми. Въпреки не чак толкова добрият сценарий, актьорската игра на Крис има добри отзиви от критиците. По-късно той си партнира с Кристен Стюарт във филма Снежанка и ловецът, играейки ролята на ловецът. Въпреки комерциалният си успех, филмът получава смесени отзиви. Критиците не харесват химията на главните герои, а някои дори се позовават на слабо развитие на персонажите. Крис е поканен и съответно избран да изиграе ролята на Джет Екерт в Red Dawn през 2012 година. Човекът, който по това време тежи 100 кг и е в разгара на ролята си за Тор, трябваше да свали 30 кг, за да може да се впусне в новото приключение и го прави, което само по себе си показва каква самодисциплина има той и каква отдаденост за всяка една от ролите си. Филмът се проваля, но по това време светът вече вижда актьора в образа на Тор и това, така да се каже, го спасява от провал в неговата кариера. През 2013 година той се появява в спортната драма на Рон Хауърд – Rush. Ролята на световния шампион по Формула 1 от 1976-та – Джеймс Хънт. Той се явява на прослушване за ролята по време на снимките на Отмъстителите и толкова впечатлява Рон Хауърд, че получава ролята веднага. Неговият партньор във филма е немският актьор Даниел Брюл, а той изиграва ролята на Ники Лауда. На актьорите не е позволено да карат истински коли от Формула 1, така че вместо това са използвани коли от Формула 3 с фалшива карусерия. Историческото съперничество на екрана има някои свои творчески промени, но въпреки факта, че истината е необходимо да бъде изопачена, филмът е много топло прият от най-взискателните критици, а именно индустрията на Формула 1, включително самият Ники Лауда. Всичко се промени за мен след Rush. Не беше толкова финансово успешен, колкото другите неща, които бях правил, но ми даде повече опит, повече възможности, повече отворени врати за напред. През същата година е избран за един от 50-те най-сексапилни мъже на планетата от списание Glamour, като е поставен под номер 7. По времето, когато ме наричаха Мистер Секс, и аз вече бях щастливо женен, така че не получих никакви дивиденти от тази титла. Няколко пъти обаче все пак намирах приложение за нея. Например, когато жена ми поиска да измия чиниите, изпъвах рамене и казвах: как можеш да накараш най-сексапилният мъж на планетата да застане до мивката? Този период е особено радостен за него, като през май 2012 година става баща за първи път. Ражда им се дъщеря, която кръщават с името Индия, а две години по-късно им се раждат близнаците Тристан и Саша. През 2014 година той е избран от списание People за най-сексапилният жив мъж. Вероятно фактът, че самият аз съм все още дете, въпреки че съм почти 7 фута висок. Затова ми е забавно, когато пълзя с тях по пода, гледам под легла и футюри, търсейки на липсващите играчки. Като цяло се надявам да съм много весел татко и децата ми да са доволни от мен. През 2015 година се появява в режисираният екшен филм от Майкъл Ман, Black Hat.
2015 година се оказва изключително натоварена за него от гледна точка на проекти, защото освен от мастителите, той приема и още две заглавия. Сред тях са комедията «Ваканция», за която получава номинация за филмовите награди на MTV за най-добра целувка с Лесли Ман, «В сърцето на морето», базиран на едноименната книга на Натаниел Филбрик. В интервю за Джимми Кимъл той споделя, че за да се подготви за ролята на гладуващите моряци е било необходимо всеки един ден те да приемат не повече от 5-600 калории, което за човек, който за ролята на Тор е приемал по 5-6 хиляди на ден, вие може да си направите сметката. Това показва колко е отдаден на ролите си, в които участва. Даже поради ниските калории, дневно се е случвало да припада по време на снимки. През 2018 година заедно със своята съпруга влизат в военната драма 12 Strong. Филма, режисиран от Николай Фулси, проследява историята на първите бойци от американските специални части, изпратени в Афганистан. Получава добри, смесени отзиви, но не и голям успех. Следват филми като «Мъже в черно» през 2019 година и екшен трилъра «Екстракшн» през 2020 година, където той играе Тайлър Рек, наемен убиец, на когото света му се преобръща наопаки. Кариерата му със сигурност не е изпълнена с много проекти или награди, но благодарение на изключителното си представяне и отдаденост в ролята на Тор, той успява да спечели сърцата на всички фенове по целия свят и да не спира да ги впечатлява с всеки изминал свой филм. От малкото австралийско момче, което играеш със своите братя и сякаш на майтап влизаше от една роля в друга, до човекът, който стана истински супергерой, изигра ролята на един от най-обичаните герои изобщо и е обичан в целия си свят точно заради своята самодисциплина, мотивация и заради това, че винаги, колкото и да ти е трудно, колкото и да ти се струва, че това е последният път и от тук нататък изход повече няма, ти продължаваш напред и в последствие се разкрива и изхода, и пътя, и големите постижения. А вие го познавате много добре, защото той ви е изключително любим и смея да кажа, че е един истински бог в това, което прави. Неговото име е Крис Хемсворт. Късмет ли я съм? Тор постави началото на всичко, което правя, и това беше най-великото нещо за мен. Имате огромният свят, създаден от Марвел, и след това имате тези много интимни актьори около вас. Имаше толкова много работа по героите, колкото би имало върху малък независим филм. Така че се чувствах много щастлив в този смисъл. Когато ме попитаха дали съм гледал някой от филмите за Тор, аз им отговорих: гледал съм Тор, да, фантастично е. Тъй като сте толкова близо до нещо, често е доста трудно да гледате себе си, но филмът в толкова много отношения е толкова впечатляващ, че бях пометен заедно с него като член на публиката и това е доста добър знак. Всеки път, когато някой дойде и каже, че обича това, което правиш и получава голяма радост от това, е много смиряващо изживяване. От Крис смея да кажа, че можем да си откраднем, в кавички разбира се, точно това. Отдадеността към работата, самодисциплината, уважението към своето собствено тяло, грижата за ума и баланса в живота. Тогава, когато имаш нужда да си починеш, той го прави. За тези от вас, които следят Инстаграма и социалните му мрежи, могат да видят, че когато той тренира, той тренира. Когато той си почива, е със своите приятели и семейство и си почива истински и е там и го изживява. Когато е на работа и снима Тор от Мастителите или други продукции, тогава е напълно отдаден там. Какво ни говори това? Че той живее в момента. Той се отдава на момента с цялата си отдаденост към този конкретен момент, иска да го изживее на макс, както се казва, защото съзнава, че той никога повече няма да се върне и затова дава целият си фокус и внимание на този момент. Това, че е бутнал егото си надолу, въпреки че е огромен по размери, никога не е проявявал състояние на огромна гордост или на това, че изкарва много пари, голям актьор е, той е Тор от Мастителите, известен е в цял свят и така нататък. Скромен е, тренира, прави това, което може,
говори за нещата, които разбира, шегува се по един много готин начин, по много човешки начин, по много разбираем начин за всички нас и това го прави много естествен. Това прави неговата енергия сякаш такава, която да се усеща много близка и много приятна за всеки един от нас, сякаш го познаваме като наш близък съсед. Той е истински пример за това да не спираш да преследваш целите си, да не спираш да преследваш страстта си и че докато не спреш, провал не съществува. И рано или късно, колкото и да ти се струва, че в момента не ти се отворила вратата, нямаш възможността, не виждаш изход от капана, в който се намираш, ако не спреш да вървиш. Всичко ще ти бъде дадено по начинът, по който го искаш, че даже и повече отвъд това. Поклони, благодаря, че останахте до края за цялата история на Крис Хемсуърт от мое име и целия екип, с който вече работим. Благодаря ви, че гледате видеята, че ги споделяте и че участвате, защото по този начин изживяваме всичко това заедно. Не е само едната страна, както е обикновено в стаите и помещенията, където аз се намирам, когато снимам. Благодаря ви за отдадеността. Пишете долу в коментарите следващите личности, за които искате да разкажем историята. Със сигурност ще ги направим, четат се всички коментари и рано или късно ще им дойде реда. Благодаря ви, обичайте се, бъдете много здрави, пазете си умовете и ще се видим в следващото видео. Не забравяйте, че живота е много забавен и не трябва да изпускаме готините мигове, защото ние сме тук, за да сме готини. По същия начин, по който и вие сте готини, много по-готини от всички останали. Благодаря ви, шегувам се, всички са много готини. Пазете се и до следващия път.